Всички ли си наредили тук, моля? Така, преди да започнем, професор Дъмбълдор иска да ви каже няколко думи. Искам да подчертая няколко много важни неща. Първокурсниците да знаят, че ходенето в Черната гора е строго забранено за ученици. Също нашият пазач, господин Филч, ме помоли да ви напомня, че коридорът на третия етаж отдясно е забранен за всички, които не искат да ги застигне болезнена смърт. Благодаря. Щом кажа вашето име, ще излезете напред, за да ви поставя разпределителната шапка и да бъдете разпределени. Хърмайони Грейнджър? О, не. Добре, без страх. Малко не е наред. Чалната е. Добре. Да. Добре. Грифиндор! Драко Малфой. Слизерин! Няма лош магиосник, който да не е бил преди това в Слизерин. Сюзан Бонс. Хари, какво става? Къде да те Нищо. сложа? Нищо ми няма. Да видим. Да, знам! Хафълпаф! Роналд Уизли. Ха! Отново Уизли. Знам точно какво да те правя. Грифиндор! Хари Потър. Трудничко, много трудничко. Смелост голяма аз виждам и умът също не е лош. И талант, о да, и жажда да се доказва. Но къде да те поставя? Не в Слизерин. Не в Слизерин. Не в Слизерин, а? Сигурен ли си? Можеш да станеш велик. Всичко е тук, в главата ти. А Слизерин несъмнено ще ти помогне по пътя към величието. Не? Щом си сигурен, Само не в Слизерин. най-добре Грифиндор!